И завършваме предаването с коментара на седмицата. Днес той е за островът на стабилността. Нека видим тази карикатура на Комарницки. Знаете, често пускаме негови карикатури. Тя е правена на 2016 година. Островът на стабилността. Разбира се, това е островът, който стана печално известен в тази сага с Борисов. Дали той има или няма остров, няма никакво значение. В случая след като си хвърли оставката, значи най-вероятно няма или поне ам, офшорките са достатъчно добре завалирани. За не е това наистина най-важното. В тази случка едно много интересно нещо се случи. Жълтите медии в България, тези, които по принцип ръсят а, фалшиви новини, които а, са най-не жълто само, ами кафявата, кафявото пространство на, на българските медии, които в тази си част не могат дори да, да бъдат наречени медии, се хвърлиха в защита на Борисов от една фалшива новина. За мен тази наглас от тази седмица беше една от, един от върховете, което поредно, а, а, така, поредно достижение достигат, защото наистина, а, когато тези медии защитават премиера срещу една фалшива новина, няма нищо лошо. Когато обаче това са медии или така наречени псевдомедии, които ръсят нон-стоп по цял ден, една трета от техните новини, които са им фалшиви, а, наистина е неразбираемо. Знаете, всички за кои медии става дума, за тези двубукни с две-три букви, сайтове и четири букви, а, няма да ги назоваваме. Въпросът е: а, все пак а, да знаем, че наистина, когато има твърдения за фалшиви новини, каквато в случая новината с острова на Борисов вероятно е, а, така и да се надяваме а, премиера да реагира на другите фалшиви новини, които се разпространяват, но които не го засягат него лично. Защото нека припомним и може да отидете да да им направите малко трафик на тези сайтове, ще видите, че премиера дава ексклюзивни интервюта за тези три е, букви в интернет. Така че, а, когато искаш и когато викаш, че са били мръсници, негодници или така нататък, ти първо спри да даваш интервюта за тези медии, пък после има и претенцията а, другите да, а, да не ти отразяват фалшивите новини. А, така че, наистина, това а, са реалностите в момента, които виждате. За съжаление, обаче, какво се случва, говорим за тях, това е единствената в момента, Що годе свобода, която все още имаме. И в ефира на Еврокомпоне тя е а, абсолютна. А, както знаете, и сега след моето предаване продължава и предаването на Дико, в което също тази тема беше за, така, загатната тази седмица, доста силно загатната, в едно екску... извънредно за предаване. А, така че това беше за тази седмица от мен. Следвайте ни във Фейсбук страницата. Пишете ни, критикувайте ни или давайте съвети и бъдете здрави до следващия петък.